Днес ще играем Бакон и да влизаме, ако някой от времето след в Roblox, след малко ще ви разгледа тази игра, ще си покажа профила. Мисля, че е бъгнал. Да, бъгнал и затова трябва да излезем и пак да влезем. Телефонът ми е iPhone 11 Super Low, обаче iPhone, не 11, ми десятка. И затова малко бъга, защото е стар. А така. Бако не може да се качи. Супер. Значи ще има... тази карта е ужасна сега. Не мога да игра на ми. Айде ба. Да бе, искам аз да се скача на главата. Ще качвам, тук ще е гейминг канал, ще има и още много канали, които ще има няколко профила. Защото май трябва да се качва. Аз не съм хич добър на тази карта, но обаче игра. Къде е това? Къде отива? Пак ли ще се опитваш, бе? Дали забра, че не можеш, бе? Така, ще... Много як скин. Колко струва? Колко струва? Фъки, бе. Трябва да избягам, трябва да избягам. Тек ми се качих и ме уби. Добре, хора. Още една игра и спираме. Но обаче само да видим кой трябва всъщност да гледаме. Подявалите. Тая, където купуват скини, са много добри. Фокю, как така? Добре, наистина хора. Сейчас много да се спи. Искам да имам някакви... Ето сега. Ще почнем. Ще изиграме една бърза карта Medium. Ако защо ще изиграм. Добре, хора, ще ви покажа моя канал. Моят. Защо снимката ми е нужна? Казвам се така. Имам 4 приятеля. Добре, хора, до чуване.